Здравейте! Аз съм доцент Милен Томов от Института за български език професор Любомир Андрейчин при Българската академия на науките и в следващите минути ще поговорим за важните граматични норми и правила в българския книжовен език. Нека да започнем от фонетичните правила, тъй като в някои случаи те са свързани с граматиката, с определени граматични форми на думите. Познато ви е правилото за променливото я, което гласи, че когато попадне пред сричка, съдържаща звуковете е и и, това я се променя в е. И ето ги примерите. Бял, бели, цял, оцели, голям, но големи. Обикновено това става във формите за множествено число, тъй като там се появява именно окончанието и. Бели, цели, големи. Ето го долу, както казахме и пред е. Лято летен, мляко, но млечен, сняг, но снежен. Тук в крайната сричка на прилагателните имена има е и пред него вече се появява също е, а не я. Летен, млечен, снежен. Вдясно виждаме думи като млека и места. При тях пак има промяна, въпреки че не следва гласна и или е. Но докато в предните случаи ударението е точно върху променливото я, тук вече важи и това допълнително условие, че променливата гласна не е под ударение. Ударението е върху окончанието за множествено число а. Млека, места, железа. Същите особености виждаме и при глаголните форми. Пред окончанието за множествено число и се появява е, а не я. Вървял, вървели, живял, но живели, растял, но растели, изпели, изгорели. Също и при миналите страдателни причастия, тези, които завършват на н и т и в множествено число имат окончание и. Разпилян, разпилени, прострян, но прострени, огрян, но огрени и така нататък. Разпилените листа, прострените ръце, огрените скали, изпетите песни, загрети от слънцето камъни. Запомнете, че якавият изговор като вървяли, живяли, разпиляни, огряни и така нататък не е книжовен, и появата му се окачествява като правоговорна грешка, а оттам тя може да се превърне и в правописна. Една малка, но важна особеност срещаме при миналите несвършени деятелни причастия от глаголи на оя, като броя, стоя и така нататък. В множествено число трябва да изговаряме и пишем тези причастия с я, въпреки че следва гласната и. Броял и брояли, стоял и стояли, строял, строяли, безпокояли се. При някой от тях има дублети с е, например при броял и строял, но ако нямаме възможност да направим справка или се колебаем, може да сме сигурни, че изговорът и правописът с я тук винаги ще е правилен. Приятелите му се брояли на пръсти. Изразяваме предположение или съмнение. Ако строяли по-бързо, ще ли да завършат обекта. Ще използваме случая да покажем, че в някои думи няма исторически такава гласна, която да изисква промяна при разгледаните условия. Тоест, ято при тях е непроменливо. Поляна и поляни, кафяв и кафяви, както имаме, например, при кестеняви и мъгляви. По същата причина при думите деветка и десетка книжовният изговор е само с е. А сега да преминем към граматичното правило за употреба на бройната форма. Такава особена форма за множествено число имат съществителните от мъжки род, но не всички, а само онези от тях, които не означават лица. Тя се употребява след числителни бройни имена
2, 3, 10 и така нататък. 2 стола, 5 компютъра, 30 реда, 100 броя. Бройната форма на съществителните имена се употребява и след думите за количество колко и няколко. Колко стола, няколко стола. Когато не са след числителни бройни имена или след думите колко и няколко, съществителните имена се употребяват в обикновената форма за множествено число. 2 стола, но пластмасови столове. 5 компютъра, но стари компютри. 30 реда, но дълги редове. 100 броя, но новите броеве. Съществителните имена, които означават лица, имат само обикновена форма за множествено число, независимо от това дали са употребени след числително бройно или след друга дума, която не означава брой. 2 ученици и добри ученици, 7 учители и нови учители, 10 журналисти и телевизионни журналисти. Колко лекари, няколко лекари, семейни лекари. Обърнете внимание, че числителните бройни имена имат особена форма на ма и има, когато се употребяват със съществителни за лица, от 2 до 6, 2 ученици, 3 журналисти, 4 студенти, 5 преподаватели, 6 състезатели. Да видим как стои въпросът със съществителните имена за животни. Тъй като не назовават лица, те имат бройна форма, която се употребява съответно след числителни бройни имена. Виждаме, че и числителното при тях си е във форма за нелица. 2 коня, но бързи коне. 3 петела, но ранобудни петли. 5 заека, но страхливи зайци. 6 щъркела, но бели щъркели. Колко слона, много слонове. Някои от съществителните имена имат значения и за лица, и за нелица. Бройната форма при тях се употребява съответно със значението за нелице и обратно. 2 офицера, фигури за игра на шах, но 2 офицери бяха наградени. 3 шампиона, отбори, но 3 шампиони, лица. 4 кандидата, екипи, но 4 кандидати, лица. 2 заека, животни, но 2 зайци, новопостъпили и неопитни лица. В книжовния ни език за количество хора се е установила специална форма души, която се употребява след числителни бройни имена. 2 души, 30 души. А също и след думите за количество колко и няколко. Колко души, няколко души. Когато няма числително за брой или колко и няколко, се употребява съответно думата хора. Много хора, добри хора. Ако не означаваме лице, след числително бройно ще употребим съответно думата човек. Например, 2 снежни човека. Не лица, а човешки фигури, направени от сняг. И съответно в обикновена форма за множествено число, когато не броим. Забавни снежни човеци. При бройната форма в 2 случая са допуснати дублетни форми. Единият случай е при думата ден. Правилно е 2 дена и 2 дни. И вторият случай е при съществителното син. 2 синове и 2 сина. Официалният първописен речник на българския език препоръчва в този случай употребата на формата синове. 2 синове, 3 синове. Да обърнем внимание на формите кого, когото, някого, никого. Задължени сме да ги употребяваме в писмен текст, а е наложително да ги спазваме и в официалната публична устна реч. Виждаме и примерите. На кого се обади?
а не на кой се обади. Знаеш ли кого видях, а не кой видях. Виждаш ли някого, а не някой. Не виждам никого, а не никой. Познавам човека, с когото говориш. Важно е да се знае още, че тези местоимения се използват само когато се говори за лица. Особености има и при употребата на притежателните местоимения. Понякога се колебаем дали да изберем възвратно притежателно местоимение си или обикновено притежателно местоимение ми. Ще се обадя на брат си и ще се обадя на брат ми. И двата варианта са възможни, разлика в смисъла на изречението няма. Обади се на брат си и обади се на брат ти. Тук също са възможни двата варианта, без разлика в смисъла. В трето лице може да се употребят и двете местоимения, но вече с различен смисъл. Ако братът е на този, който ще се обажда, задължително трябва да употребим си. Той трябва да се обади на брат си. Ако братът не е на този, който ще се обажда, а е брат на друг човек, на друго трето лице, местоимението ще бъде му. Той трябва да се обади на брат му. Същото важи и при местоимението свой. Той бръкна в своята чанта, но той бръкна в неговата чанта, т.е. в чантата на някой друг. Така, избирайки правилното според контекста местоимение, ще осигурим точното и еднозначно възприемане на информацията. Като казах избирайки, да обърнем внимание на употребата на деепричастието. Да разгледаме изречението, вървейки по улицата, погледът ми се спря на една реклама. На пръв поглед виждаме, че всички думи в него са в правилната си форма. За да можем да употребим деепричастие като вървейки обаче, трябва да са изпълнени две условия. Първо, двете действия да се извършват едновременно и второ, вършителят им да е един и същ. В нашето изречение имаме две едновременно извършващи се действия. Вървя и спирам се, но второто условие не е на лице. Аз вървя, но погледът ми се спира. Ако държим на деепричастието, изречението може да бъде оформено така. Вървейки по улицата, видях една реклама. Аз вървя и аз я виждам. Ето още един пример. Той влезе, усмихвайки се. Деепричастието е обикнат похват за интелектуализация на речта, но трябва да внимаваме с употребата му в спонтанната устна реч, тъй като тя е неподготвена предварително и няма време да съобразяваме всичко. Затова има риск да не изпълним точно двете едновременни условия. Докато в писмената реч правилната му употреба е по-сигурна, защото при писане все пак можем да отделим време да проверяваме и да редактираме. Какво е важно да знаем, за да спазваме правилата при учтивата форма? Това е особено важно, тъй като тук общуването в повечето случаи е официално. Глаголите и глаголните форми на Л трябва да се употребяват в множествено число. Колега, вие ще пътувате утре. Глаголът пътувам. Господине, вие сте дошли по-късно. Госпожо, вие сте закъснели за срещата. Глаголните форми на Н и Т се употребяват в единствено число, като се съобразяват с пола на лицето. Госпожо, вие сте поканена да присъствате. Господине, вие не сте запознат с условията. Понякога в едно изречение могат да попаднат и двата вида форми. Например, вие сте били поканен да участвате. Прилагателните имена също се употребяват в единствено число и се съобразяват с пола на лицето. Готов ли сте да говорите, господине? Вие сте права, госпожо. Бъдете здрава. Трябва да имаме предвид, че някои прилагателни завършват на Л и не бива да ги бъркаме с глаголните форми на Л, които са в множествено число при изразяване на учтивост.
Госпожо, вие сте много мила. Днес сте много весел, колега. И още малко правила за съчетаване на думите в изречението. Когато към едно съществително име има две или повече съгласувани определения, които се отнасят до еднородни обекти, съществителното трябва да стои в единствено, а не в множествено число. Уча български, английски и френски език, а не езици. Посетихме Троянския и Рилския манастир, а не манастири. Рисувам с лявата и с дясната ръка, а не ръце. Започнахме граматиката с малко фонетика, а сега да я завършим и с малко правоговор. Глаголи от типа пишем, четем, говорим се изговарят без «е» накрая, тъй като в тази форма те имат окончание «м». Ходим, пишем, четем, играем. По този начин, разбира се, трябва и да се пишат. Ще продължим да пишем правилно, защото написаното остава. Благодарим ви за вниманието и до нови срещи!